Искам първо да се извиня за предишния ми епизод, който нямаше звук. Опитах се само да сложа една така мелодика в началото на клипа. Извините ми, че бъде малко пъчка, но просто е много късно вечерта и нямам друг избор. Искам също така да ви кажа, че този клип вече е нормален. Звучи, много се изменя. Повтарям, страшно много не прицакал в рапса. Клипа го има, но просто звука се е прицакал. Просто не съм отбелязал там, на едно място, където трябва да отбележа на програма с кръстина. Искам се също така още да ви кажа, нали преди да ви покажа многото неща, които съм направил, както ви казах, че ще строя нали, без да снимам, ще развивам света. Искам да ви кажа, че ще направя освен този още един клип и той ще може би ще бъде последния, след това ще има едноседмична или двуседмична пауза, в която аз ще ходя на море и за съжаление няма да има клипове. През тези две седмици, т.е. да, след това вече ще започна отново на тази поредица да снимам. Пак ви повтарям, много съжалявам за предния клип. Но за този дайте положителен вот и се абонирайте за този клип. Надявам се да ви хареса сега. Ще видите какво ще ви покажа, какво съм направил. За причина пак, много съжалявам, но не може. Но просто така се получи. Какво друго да ви кажа? Имам така, в този клип ще покажа нещата и може би ще направя още нещо, не знам какво ще ми хрумне, може би ще покупая малко в мината. Няма да минава все пак доста време, съжалявам, но няма какво да се прави. И така, аз по време на клипа, ако сети нещо, ще ви кажа. И повтарям, че този клип отново ще е кратък. Само за да ви покажа нещата и може би малко ще покупая някъде към 10-15 минути. И да започваме. Сега ще се обера. Тук сега доста тихи, както виждате. Виждате. Размножил съм. Имам тук прасна пшеница. Само да сложа сида. Така. Тук само ръгнежието, тук пак имам пшеница, тази тук също, така. Сега ще ви покажа другите неща. Частиката сега няма да оберам, не ми се обера просто. Къде скочим сега? Аз не съм скочил, но тук. Тук сложих дървени плочи, нали, за да може да се заплавно, нали, да не се скача, за да се... за да се... нали, се нараняват последици, нали, като паднете и виждате какво става, примерно. Ето. И така нищо не става, просто е много гадно. Зато съм ги направил. Опа. Пако, къде се взима? Пако, карам, ще говоря доста тихо. С това няма много да издига съм, като има такива неща, които се случват. Защото все пак... Аз заоградих на всяка ама не знам откъде е влязал. Ето тук, защото пак съм го направил с такива скоби. Но чакайте по-добре да поспим, за да нямаме проблеми. Нямам се. Така, вътре в къщата съм направил само тази промяна с спалнята и съм я разширил малко, както видите. По-разширена. Тук си направих една врата, за да ми е по-лесно към животните да отивам. На горния етаж нищо не съм променял. Същото си, тераската. Да, само махнах
каква импровизираната диванчо, която бях направил. Нали, като и тук имам нещо гръбно за страша, много прекрасно. Така, това е тераската, същото си. Но горе само това съм променил, тук съм го разширил просто. Така, тук съм хвърлял доста стълби. Така да знае какво приятно. Тук е нещо като колонка се оттъкна направено. Много не се получи. Тук съм сложил тикви мери, защото имам много тикви, пък не искам много да тръпам тикви вече. Сега направих на фенери. Тук съм забрал малко животни, съм ги размножил. Направих си и ножица, както виждате, за да ги задържа овците. Тук между другото, когато заограждах, ето виждате оградата, откъде минава. Тук всъщност може нещо да излезе, но не знам. Ето така до тук чак съм я направила. Аз съм усетил, че малко извън тази площ, но за няма много наблизо до оградата и някои чудовища, които така се опитват да влизат. Ето, тук така, надолу. Виждате, тук съм направил ще един ред дървени стълби. Дървени плочки, т.е. става като стълбичка, да не по-лесно това да се качвам. Това е оградата. И тези две, че в едната крала една топца влязаха, докато да ограждах. Тук насам. Така. Тук нагоре съм го заградил. Така и така. Ето откъде могат да влизат, но значи много няма, защото имам доста факли. Мината нищо не съм променял, даже не съм влизал там. Само тук работих малко по лошите неща. Ето тук дигнах доста оградата, тук сложих един workbench. Ето оградата е видите как е доста по-висока. Тук сложих още три плочи, защото бяха останали някакво да ги правя. Съм сложил една порта, за да мога да си излизам. И така, когато реша. Нали, ако реша да ходя на някъде, примерно. Също имам още една порта. От там отзад. Ето. И от тук, ако реша да излизам някъде назад. Имам също още една порта, която е от тук. Ето тук е портата за нататък. Така. Сега градинките ви показах, доста съм размножил нещата. Виждате колко бързо стават так на много тикви. И ми писна да ги обрам постоянно, и че чакам всички да останат, чак тогава да обрам. Тук ги напипах така, не знам. Не знам така нещо, не харесвам просто, не знам нещо като по... Не знам какъв има просто. Тук сложих една сила, че нещо като страшна маскировка да пази тук от зомбита, някакви мои измишлетники. Сега само да се отстрижа от функциите, не да вляза само. Острижим за вълна и скоро може да направя нещо с някаква къща от вълна, ако желаете. Пишете в коментарите. Пак ви на вълна, дайте положителен лайк за този клип и се абонирайте за моя YouTube канал. Така, мисля, че сме готови тук. Айде, бе. Така. Тук какво бях направил? Да, тук леко с вълна го направих. Къщата основите съм сложил тези гърбените отгоре тавана, вие знаете още в един епизоди. Тук около този басейн направих нещо като джъмп. Да, просто е нещо такова забавление. Не знам. Кеш, ма, някото получи. Имах доста такой нях, какво да го правя просто. А пък исках да го махна и да се получи. И пак се прицаках.
нещата. Само да се оставя сега нещата. Показах го горе долу, което съм направил. Тези пшени оставя вече. Имам пшеница. Какво да направя? Хляб, това е един хляб, още ще направя. Въпреки че аз много нямам. Ще го дам на някой от... Това да оставя вълната. Ще дам тази пшеница на някой от тия животни, такова. Ето на кравичката, например. Да се хапне доволно. И... Това е като цяло. Нещата, които съм направил, така изглежда доста малко, но все пак доста старание вложих, нали да стане нещо по-прилично. И сега мисля да се набавя малко айрон. Да направя само една каска, т.е. ми трябва 6 айрон, трябва да се намеря мината и това ми се бе за този епизод. Както напомням, се обмирате да видите кой е в този клип. И ще направя още един клип, най-вероятно утре или в друг ден, който ще бъде последния. И след това ще бъде само на кое ниво съм. Ще продължа паредицата някъде след една 2 седмици. И пак ви повтарям. Да... да ми пишете в коментарите също и на някои други игри, ако искам да снимам. И това е, сега само нас намеря малко айрон и мисля това да е за епизода. И така. Сега скучвам покупане, трябва да иде за нещо по-бързичко, като няма много време просто сега. И съм много взето на обседък. Ако трябва да изкарам по някакъв епизод. Но... не много дълго. Той е последния много хубав епизод. Намерих айран. Много хубав епизод беше, но как така без звук направо откачих. Без перфектно качество, обаче звука се прецака много право. Тук е едно. И това че съм готов с айрана. И... ще приключу с епизода. Седемерам. Айде. Това се го оставам. Да, може би в следващия епизод ще го продължа. Това е редстоун тук, как съм го пропуснал. Ще го взема. Така. И се връщам, защото ще е много дълго пипа. Следващия епизод ще е нормален, защото най-вероятно ще го снимам през деня, няма да е така вечер като сега. Ох, най-ужасното нещо е изкачването на дима. Аз ще направя с това в най-скоро време, обещаваме най-вероятно следващия епизод. Ще си подготвя доста дърво и само ще направя стълбите. И нещо още нещо. Ще помисля, като ви пишете още и нещо, което мога да направим в следващия епизод. Последния за този сезон. И така. Казах ви, че всичко, което ще се случва и се е случило. Това редстоун да го сложим тук. Да сложим това да се изпече. Опа, въгъщър, нямам се на коста. Трябва да заредим малко печките. Така, какво имам само санд. И кабелстон, законите на кабелстон. Да. И чакам да се изпечи айрона. Две. И не трябва 5, да? 25 не трябва, 6. 3. И ето пак да видите на бързо какво, що е. И да видите залязва слънцето.
всъщност само да ви покажа, мисля да събера, да направя някакъв развъдник за някакви животни, няма да не съм уверен, няма и нещо точно като ето тук и нещо като капан се да се получи. Ето вижте, в момента даже едно животно е паднало вътре. Махнах самия капан. И не знам, мисля тук да се да ми захрана за мястото, което виждате. И не мога да изляза повече. Животни. Животните отвътре. И това ми е капана. И тук ще си взимам храна и такива неща като трябва. И така да се върнем за една една. Тук доста дръвчета съм посел, такива, които да използвам и трябва. И това ще я закликам. Само да си направим каскета. Така. И съм да опах напълно обрубвам с бронята. И това ми се да се е пила хора. Казвам какво ще правя. Благодаря ви, че бяхте с мен. Абонирайте се за моя YouTube канал, както и дайте повече от другите клипови, пишете в коментарите, ако сте мислили на други игри. И очаквайте следващия епизод в скоро време, а другия сезон след около една седмица и чао!